Добър ден, колеги! Както вече сте разбрали и от български медии, и от международни медии, правителството е оттеглило кандидатурата на България за непостоянен член на Съвета за сигурност на ООН. Тази кандидатура е издигната през 2003 и България имаше огромен шанс да получи тази позиция в ООН за 2018 и 2019. Правителството е оттеглило с перспектива през 2038 отново да се кандидатства. Станало е в договорка с подкрепа на Полша за Кристалина Георгиева срещу отстъпление от тази позиция. Тоест поредното национално предателство на правителството на Бойко Борисов. Но това вече го знаете. Има обаче нещо, което не знаете и бихме искали да споделим с вас. На 9 декември 2016 година Външно министерство е изпратило екстрена грама със следното съдържание. Министерство на външните работи взе решение да представи българска кандидатура за висок ръководен пост в секретариата на ООН. Моля да поискате среща с новоназначения генерален секретар на ООН Антонио Гутериш с цел представяне на българската кандидатура и връчване на писмото на министър Митов. На 9 декември 2016 продължават задкулисните договорки в ущърб на интереса на България. Имаме въпроси към господин Митов и правителството на Бойко Борисов. Кой, кога е взел решение за такава кандидатура на България? Защо е станало скрито от българското общество и от парламента? Вярна ли е информацията, която така се разпространява и в международни източници, че отново става въпрос за Кристалина Георгиева, която трябва да вземе поста ръководител на ПРООН? Имаме въпроси. Вярно ли е, че това става отново в задкулисни договорки с сили извън България, в ущърб на националния интерес, отново казвам? И до кога ще търпим външната ни политика да представлява предателство след предателство на българския национален интерес? За това ли Реформаторския блок бави мандата, отново в договорка с ГЕРБ да съставят правителство, за да продължи тази политика, за да си довършат задкулисните сделки, за да продължат да продават България, да довършат тези порочни практики, които наложи правителството на Бойко Борисов в последните години? Благодаря ви. Номера на грамата 5505А 463, 9.12.2016. Имате ли въпроси? Да. Заповядайте. Нещо не разбирам каква е логиката, след като Кристалина Георгиева в момента отива в Световната банка на един много висок пост с една много добра заплата. Каква е логиката да се бори за секретарията на ООН? Моля да попитате това господин Митов, който след обяд ще бъде на изслушване във Външна комисия. Вярно ли е? Има ли логика в това? За нейната кандидатура ли става дума или за друг българин? И кой е той? Само искам да ви информирам, че ръководител на ПРООН е третата позиция в иерархията на ООН, след генералния секретар и заместник генералния секретар. Става въпрос за програма, която има своето влияние в 177 страни в света, за бюджет от около 1 милиард долара, който се разпределя през тази програма за помощ за развитие на други страни, т.е. достатъчно сериозна позиция. А откъде имате информацията, че точно за Кристалина Георгиева става въпрос? Това слухове ли са или Да, имате... слухове са от международни източници, ние задаваме въпроси. Не я твърдим. Питаме, коя е тази кандидатура, вярно ли е, че е тя, ако не е тя, кой друг е? Трябва да отговори министъра на външните работи. Кога са взели това решение, защо то е тайно, каква е тази дипломация, която предлага българи на такива високи постове в световни организации, без България да знае? Защо се прави на финала на това правителство, когато то вече е в оставка? Екстрено означава на секундата да се действа, т.е. да се уреждат постове в последния момент преди да си тръгнат. Все отворени въпроси, на които нямаме отговор. Това означава, че вие сте против, ако евентуално има такава кандидатура, против кандидатурата на Кристалина Георгиева. И дайте пример, кога подобни постове са обсъждани в Народното събрание, както вие настоявате. Обсъждани са и публично, и в Министерски съвет, винаги когато са издигани такива постове. Ние не сме против българи
да има на такива високи постове. Напротив, знаете нашата позиция, когато ставаше въпрос за генерален секретар, но сме против начина, по който това се прави. И понеже се прави така скрито и тайно, имаме съмнение, че е за личен интерес и че е против интереса на България. Може би въпрос, извинявайте. Да, заповядайте. До кого е адресирана грамата експресната, която цитирахте? Имате ли копия от нея? До постоянния представител на Република България към ООН, господин Георги Панайотов, Ню Йорк. Благодаря ви.